И здравейте! Аз съм Алебес, тук с мене е Дракона и ние сме Ефармагедон. И това е втори епизод на Хепи Лак, който много лаква, защото е Хепи Лак. И така, извинете за Хепи Уилс първи епизод, заради някои хора много мълча. Ох, да, паркур 007. Всъщност аз го снимах този клип. Да, заради някои хора те клипа е много тих. Какво да направя? Просто не знам какви да ги приказвам. Говори до микрофона. Не знам какви да ги приказвам. О, аз съм паркур. Как ще умира с този лак, човек? Спокойно на 11 в паса си. 7. Абе, с тия си коментирал в пъсъкта. Иска да ми снима това и с мене. Не! Гледай. Гледайте! Хепи Лак! Не! Това ме заболя. Как говориш въобще? Не знам. Давай, ще търкулим. Ще се търкулим. Шеритетно. Шеракате буля бетики от епържа. Шукаритетно. Да, както винаги. What? Това ниво няма да го минаваме. Защото е невъзможно, ако е с лак, де. Да. Сега ще ви пусна нещо много. Баутрол. Не, нещо друго. Не, Баутрол казах. Баутрол. Don't move. Това ще е готино 100%. Да, точно това исках да кажа. Няма си помислих, че е Баутрол. Толкова трябва да е як. Казах ми don't move. Не го разбрах. Аз да. Какво беше? 100% impossible. Да видим. Аз всичко impossible го минавам. С лак. Да, даже и с лак го минавам. Питайте. Едно в паса си. Ох, ама такива бомби ли? Аз за първи път ги виждам. Абе, тук Дракона нещо не знае. Давно не съм играл Хепи Уилс. Не, напротив. Има бомба. Знам, че има. Лаг. Ще го мина, хора. Не! Нет! Ня-ня. Бомба-бам. И да, надявам се да сте изгледали клипа за Little Lion Crew, който е 20 минути, дето някакъв пич го качи. И да знаете, че Little Lion Crew е жалкар. Little Lion Crew е жалкар! Да. What the да не избухва крипъра тук до мене. Не! Да, 100% impossible, наистина е impossible. Когато си на 6 в паса. Да. Ще ви гръмна. Баутрол. Не ми се игра Баутрол. Защото ще ви победя. А на Свортрол? Пак ще ви победя. Да, ще победиш. Опа, цъкнех нещо друго, но да не ви пука. Те ги обичам. Да, това с стъклото. Плексиглас. Даже знам как се казва. И лагна, както винаги. Трябва да го мина с 3 спид. Александро, не ми изостави. Абе, няма бе. Още ли си умрал, бе, детенце? Човек, за кумаритъж, бе! Това ти е задето ти има. Айде, махай се от тука. Нека се разкараш. Нахнята пак. Ей, къде си ръцете? Аз съм още жив. Не са дълго. Чакай. Аз съм още жив. Да. Аз съм още жив. Да ти е гад, Даниел. Ох,
нещо ми се забуци в главичката. Нет. Аз съм най-силното бебе на света. Нещастник, виждаш ли ма? Аз съм по-силен от тебе. Ехо, нещастнико, чуваш ли ме? О, той май умря. Не, какво ще правя? Знам какво, ще рестартна нивото. И, Алесандро, радвам си ти пак си с мене. Муклане! Жокър! Това се пада. Хепи лак! Хип-хип ура! Другия път не ми чупи ръката. Окей. Жокър! Ще видим кой е жалкия. Сега. И звънят на това. Сега ще запаузираме клипа. И здравейте! Върнаха се. Какво е станало? Да, аз отидох да говоря по телефона и той говориш по телефона. Какво е станало тук? И да продължаваме. Ще го минем това ниво. Нина стани. Да. Извинявайте това за дългото време, в което мълчах. Мълчахме, в което нямаше да бях паузирал клипа. И да. Лаг може би. Лаг може би. Лак. Ей, демон! Абе, стига, бе! Дракон, остави го. Ей, аз съм приятел с демона. Хе-хе. Тук кучето ми. Така казва така демон. И супер сладурско, може да кача клипче. Това, когато съм с него. Абе, Алесандро, махвай, бе! Да, бе, ти ще умреш сега, заклевам се! Загуби двете си ръце. Ти скоро ще загубиш главата си! Не гледам да се случва. Не, в реалния живот ще я загубиш. Той си знае защо. Ей, да не държиш пика. Ох, може и аз да умра, но те първи! бързо изправи се. Ти ще умреш! Заклевам се! Нях. Аз съм трол. Внимай с острите стъкла. Няма! Ще умреш! Тъпата ти количка! Най-накрая! Малко спокойствие. Аз съм още жив! What the fuck? Аз бях дух. Аз дете съм дух и мисля да се баща. Това тя да дете ти ме уби. Някой друг. Не, за последен път ще се опитам. Ама не знам как само се получи наистина и той да умре. Абе, стига, бе! Ти си най-сладкото куче. Не, нали надява ти беше по-сладко, какво стана? Не, аз го използвах цялата се леко питя. Не, ти сега казваш така на него, за да не му убиеш. Не, наистина човек. Неговото е липска овчарка. Не, ти овчарки са тъпи. Ми да се леко опита, защото той навози на мотора си, когато е щастлив. Окей. Да, това не сте го чували? Малко проблеми. Какво? Сега и ти ще умреш! Аз го минавам, дори не съм на колело. Да. Не, аз съм по-голямо прави от него. Финишът! Ще успея! Без мене не можеш. Ще умреш! Не! Давай, изстреляй ме до финиша! Няма да успееш. Яху! Пятата яд! И какво не ти го отчита без мене? Кажи. Сега ще ти го върна за всичко, което си ми правил. Ама аз нищо не съм ги прави!
Много. Парашут! Парашута! Парашута бе! Къде? Здрасти! Крепен, забрави си го. О, да. И да, ще паузирам клипа, докато намеря друг мап. И до след... Здравейте, пак сме тук и ще играем Sword Throw. Принуди го да го играй. Да, защото аз съм много добър. Той не ми вярва, че съм про на това. Защото не, гледал съм го как се пребива. То беше това на един мап, гаден. И да, трол. И ще да зарежда. Бе, не можеш, бе. И аз не мога. И да, ще паузирам клипа, да като зареди. Не, то зареди, бе. Къде съм? Така. Ще се навикам сам. Два пъти ще се навикам сам. И да, това е Happy Luck, разбира се. И да, още искам да предлагате на кои игри да снимам. Ала Бала, турска балада. Аз играя хоровите игри. Да, Дракона играе хорови игри. Аз играя хепи игри. И под хепи игри имаме скучни. Не са. Майнкрафт скучна ли е? Да, и затова се играя. Терария скучна ли е? Да, и затова пак аз искам да играя. Dishonored скучна ли е? Да, и затова пак я играя. Чак! Хванал съм се. Гледайте ръцете къде са. Гледайте ги. Виж, GB ми лагва от тях. Джастин Бибери. И да, това няма да го играем. Защото твърде много лагва. Да, дори и на мене. Че едно FPS. Едно FPS. Ето, сега ще чуете много гаден звук. По-хубаво си... не, ще пристана. Sword Throw 2000. Не. Стоя. И сега аз съм този като говоря. Аз съм хората. Аз съм негър и никога няма да ме убиеш. Негрите са безсмъртни. Да видим тази работа. Да видим тази работа. Два меча, нищо няма да ме направят. Само бодлите ме убиват. Шиповете. Хайде, ще видим. Казах ти. Да видим. Казах ти. Не, викам шиповете. Не. Няма да падна. Не, аз съм твърде млад. Не, няма си. Ти следващия. Не, мене, аз съм твоя. Близнак. Ти сигурно много боли. Братко, това ме заболя. Сега тя ще заболят краката. Да ти малко подбудя под краченцата и на тебе да видиш какво ми е. Човек, гледай. Гледайте. С нокът. Хубаво седалка. Ти не успя да събориш никой от нас към шиповете. Те ли е срам? Да видим! Освен ти може би ще успей. С моя магичен контрол. Забих тебе, негро! Не! Той не болял. Да видим тази работа. Заболя ли те? Не, даже е приятно. Ти си заколен, ако ти е приятно. Гледай! Аз съм мазохист.
До! GB, заминаваш си. От шоуто на Стани богат. О, как не го оцелих. Гледай, трябва да ти тук насам, не натам. Ох, колко е приятно. Гледайте главата му. Ето. И бум! Вече приятно ли ти е близнако? Да. Ох, заради нокътя, нали? Да. Такъв гадняр си. И ти дори едно хлапе не можа да отребиш. Кой ти каза? Ти само по мен са целиш. Какво да направя? Мразята. Казах ти. А, не. Лъзна ми са. Точен ли съм, а? Но аз съм наднощен. Не ме боли. Сега ще те заболи. О, това беше гадно. Не би стана много да играете на... И да, баба ми влезе в стаята. Не ме боли, само имам кръв. Някой да се обади на 112. По-бързо. Няма. Защото съм готин пич. И гледайте сега. Сега какво ще направя аз? Няма да оцелиш дядката, ще оцелиш себе си. Аз съм нинджа. Не! Много голяма нинджа. Няма да успееш, нали знаеш? Сега през с не се изстрелва и го застрелва. Казах ти. Нана, банана, хакалаба. Всички, които си оцелил, им е приятно. Даже ни направи мост на мене. Само на GB. Да, направи мост. И така, мен ме защити. Зависи ако не падна назаде. Всъщност и тогава ще съм прикрепен към неговото седалище. Чакай, така ще се получи домино. Виж, тък. Ако оцеля дебелата, разбира се. Не го оцелиш него. Тък. Yes! Направи, че меча и беше забит. Така че нищо няма да Не, гледайте. Ще се мисля да забие. поседна. Не ще ме повлечеш. Ох. Не дей ляга, дебело госпожо. Аз съм Пого Джумпъра. Не дей ляга. А, така вече си добре. Вижте дебелата. Може да се разберете. Ай, what the? И да, мисля това да е за клипа. Абонирайте се за клипа. Абонирайте се за канала. Дайте положителен вод за клипа. И... Мама ме вика. Не, шегувам се бе. И да, скоро ще имаме и интро. Скоро, казах. Кажи чао. Бао. Чао, бао. Дайте положителен вод за клипа, абонирайте се. И отидете при мама. Чао.